без фирма, без шеф, без капитал. Събирахме гуми от навсякъде. Ето. За един буклук за други съкровища. Този път синият плик на Skyvision ме отведе на пейнтбол на арената на Paintball Treat. Много беше забавно, харесва да ви пичове. Ако искате и вие да се постреляте в Paintball Treat, може да го откриете в сайта на Skyvision. Здравейте, машинки! Аз съм Мартин Иванов и съм собственик на Paintball Treat. УС! Директно ще ви го кажа честно. Не съм го създал аз този бизнес. Просто го купих. Видях потенциал там, където другите не виждат. Типично в мой стил. Там, където хората не виждат потенциал, чрез действия го показвам този потенциал и на хора, които никога не биха го забелязали. Там, където хората не виждат потенциал, гледам да го развивам на максимум, даже и след това. Така че, какво по-хубаво от това да си различен? Нали? И това видео не го правя, за да ви мотивирам като някой гурута и така нататък. Просто искам да разкажа моята история. Питам да бъда максимално кратък. Тук имам ограничението да разкажа само за пейнтбола. Толкова много неща и бизнес имам развити, че който иска, може да се виеме да си ги кажем. Роден съм в малко градче във Врачанско. И както всички знаете по-накрай, няма кой знае какви големи възможности. Интересното е, че в нашия род няма абсолютно никой, който е бил предприемчив. Просто от малък се опитвах да върва винаги нагоре. Никога да не съм като останалите, а винаги да бъда различен. Затова съм стигнал и до тук и сега. И имам още толкова много път да измина, че наистина не знам какво да ви кажа. Готов съм за приключения, както се казва. Абсолютно винаги. Накратко ще ви разкажа за образованието ми. Завърших военно училище във Велико Търново. Там се научих на най-важното нещо. И това е дисциплината. Без дисциплина, хора, честно да ви кажа, нищо няма да се получи. Второто нещо, което правих докато бях студент е, както всички знаете, живота е тегъв, трябва да се работи. И докато бях студент, едновременно и работех. И се налагаше да работя нощни смени. Най-платената нощна работа, която успях да намеря е по дискотеките, така наречената охрана. Не беше най-яката работа, но оттам имам супер много позитиви, защото се научих на много голямо търпение. Защото, знаете, нали, има хора под въздействие на алкохол, позволяват си някой път да се изказват както не трябва и така нататък. И тогава трябва да си много, как да го кажа, много търпелив, много да ти сече главата, защото една грешка да допуснеш, може да рискуваш свободата си. Защото там не е просто да се перчиш и да се назобиш с химия, а там трябва да мислиш. Тези, които са се назобили с химия и само се перчат, те са с присъди. Да, така че търпение и дисциплина. Това са двете най-важни неща, които бих дал като съвет на абсолютно всички. Ако ви нямате тези две качества, опитайте се да ги развиете, защото без тях сте за никъде. Аз ще ви разкажа набързо как започнах с пейнтбола. Една нощ не можех да заспа. Скролвах из интернет и видях една обява. Продава се пейнтбол. Момчето, което го продаваше, просто беше решил да поеме в абсолютно друга посока. Най-вероятно за него ще бъде това една затворена страница, или по-скоро за мен ще да бъде новото бъдеще, новото начало. Направо мога да кажа, че това беше уикенда на забавленията. Видях че това е идея с много голям потенциал, но липсва само едно нещо. Най-важната съставка. Човек, който да иска да го развие с хъс, сила, мотивация и здрава психика, разбира се. И това нещо беше към 3-4 през нощта. Нямах търпение на сутринта да стане около 9:30-10. Нормално време за да се обадя на момчето и да му кажа, че го искам този пейнтбол за мен. Звъннах му, направихме си среща. Бизнесът вече беше мой. Пейнтбол бизнес модела имаше само един терен, но както хората, които ме познават, знаят, че аз не обичам да стоя на едно место. И както го е казал Мечо Пух, колкото повече, толкова повече. Качвам това клипче, да не кажете после това момче късмет и малко от му се получат нещата, защото обикновено така става. Още същата седмица започнахме изграждането на новия терен в София.
т.е. този отзад. До мен беше дългогодишният ми партньор и съдружник в всяко едно начинание, както е и мой приятел, семейството ми и всички най-важни хора, които бяха около мене. Събирахме гуми от навсякъде, от гумаджиницата, от пътя. Ето. За едни буклук, за други съкровища. От буклуците, от контейнери събирахме шкафове и какво ли не още. Този терен е изграден изцяло с подръчни материали, така да го кажем. Ето, даже тук можем да дадеме. Това е врата, която я намерихме. Ето. Това е врата, която я намерихме на буклука. Къде да намерим на друго место? Както се казва, за едни буклук, за други съкровище. Сещаш се ония готвачи, дет готви и хазби малки, дет мачкат само вет гледат в камерата. Сещаш се ония двамата? Да дойдеш да го направим също. Аха. Дет е така прави само и готви. Хайде! Ден 518. Гумите вече са почти наредени. Това, което всички други свърляха и го слагаха под етикета буклук, ние го взехме и направихме пейнтбол арена за игра. И само за една година, само след една година по-късно, успехът почука на вратата. Пълен обрат. Пейнтбола си заработи, клиентите всяка година ставаха все повече и повече и най-важното беше, че клиентите не идваха чисто нови от някъде си, ами идваха, защото техни приятели са ни препоръчали или вече са били при нас поради други поводи. Тоест, най-важното нещо, най-хубавото нещо, най-добрият клиент, който можеш да имаш, не е то, който си успял да му продадеш нещо, а клиент, който те препоръчва или който се връща пак, който е доволен от твоите услуги. Това нещо много рядко срещано в България и по света. Повечето хора гледат, нали, типа, щом си е купил, щом съм го продал, той е балък, аз съм на печалба. Не, хора, запомнете го това нещо. Най-добрите клиенти са тези клиенти, които се връщат или ви препоръчват. И тук идва и доказателството. Когато имаш желание, визия, хъс, всичко се получава. Дори, както виждаме, с материали, които са от буклука. Буквално от буклука. Също така искам да кажа, че нашето виждане за бизнес е абсолютно просто. Доверието води до успех, а не цената и касовата бележка. Ние не взимаме пари от хората, просто така е, защото да преживяваме. Ние им даваме емоция, преживявания. Как да ви го кажа? Щом се връщат пак, значи има защо да се връщат. Всичко останала форма на бизнес е кражба. Пак го казвам, това просто да препродавате нещо на някой, така е само заради парите, това е кражба, това е манипулация, това не е бизнес, да знаете, въпреки че светът е устроен по този начин. Както по-напред в ключото ви казах, аз съм различен човек и моето мислене е съвсем различно. Създадох тази програма, защото не искам никой да минава по моя път сам. Искам да помогна на хора, които нямат капитал или така наречените пари за инвестиция, но имат хъс да се развиват. Защо го правят това нещо? Защото аз съм тръгнал по същия път, без пари и без нищо. Намерих хора, които уж ми помогнаха в началото, обаче после всичко ми излезна, както се казва, през носа. Така че, пак го казвам, внимавайте с кой работите и как работите. Защото тогава се появиха тези хора, видяха, че има потенциал в мен, че мисля, че работя, че съм стриктен и просто се подиграха. Това създавам тази програма, за да няма такива обърквания при вас, защото не на всеки психиката би успяла да понесе подобно нещо. Хора, които искат да стартират бизнес с нулев риск под моето крило, с моето оборудване, с моите терени и всичко, което съм изградил аз до сега. Дори това нещо може да го направите със собствено име, собствен бранд, собствен път. Защо искам да го направя? Защото искам да помогна на хора, които имат страшен хъс. Обаче нещо им липсва. Аз съм тук, за да ви го дам. Знам какво е да няма кой да ти го даде това нещо. И затова създавам тази програма. Да мога да ви побутна към стълбичката на успеха. Искам само да ви кажа, че вече имаме първия партньор. Без опит, но с много хъс. И този партньор не е мъж, което е най-интересното, а е жена. И по пътя на логиката, щом жена може да го направи това нещо, вас какво ви спира? Това не мога да разбера. Днес тя сама си търси клиентите, сама си организира игрите и всичко останало. Мога да ви дам жокер, тя започна с органично съдържание, без платени реклами, да си търси клиентите. Качване на видеа в TikTok, блогове, създаване на Facebook страница и всичко останало. Ако искаш и ти да бъдеш следващия партньор, просто ми пиши на имейла. В следващото видео ще ви покажа какво точно получавате, ако станете наш партньор. Без фирма, без шеф, без капитал. Такава оферта няма никъде. Терени, сайт,
рекламен канал, стратегии, структура, видеа, снимки на доволни клиенти, които са били тук при нас. Ако нямате готови кадри, ще трябва да мислите, да разсъждавате, да мислите структура как да рекламирате. Обаче, когато ние ви дадем готовите кадри, видеа, снимки, отзиви, абсолютно всичко, сайт, рекламен канал, тогава вече е лесно да правите постове, да ги качвате в социалните мрежи и да чакате клиентите да свържат с вас. Елементарно е. Лесен начин от това не знам дали съществува някъде. Ако съществува, окей, супер, няма лошо. Явно има и други хора по този свят, които не мислят само за себе си, а искат да помогнат и на други хора, които са били в същата ситуация като тях самите. А ако мислиш, че ти си човека, изпрати ни имейл на treatbg@gmail.com. Това е идея. Това е екип, в който всеки печели честно и с уважение. Ние не търсим клиенти, ние търсим съмишленици. Ако вярваш, че си един от тях, добре дошъл си. Айде!